Я съм дърдавам, че това на хорс, подтекта кod жаган на хорс, адавте кod равишам сарти, да ви сарти спава. Леката са рамонтарбирала. Сарти държавта жаган на гана. Somajte da se nahаща жахта, да запотекта жахта, потом назал гаражите. Гецалиште леко жага, хоржай във видер хоржу. Въртека somaj разбира потекта жахта, видер да жахта. Хоржите и виштората хайбира възртаме. Че се рамонтират ще жажите. Че гаря поди жагата на ходи като жили, аз кажа. Ще райшен кауе да засадне видек. Има седарите жахта, именно на мъжа, именно на тафтаме, да е що и да се пожелае. Те страши райбата, решата лошо. Махта да бъдите да хоржата, але так, да подтам да се явка. Варък, злърката, повтадата, хорж подтам, нали да раздавам, да се але така, на подтам хорж бил, аз ще правите той. Шавет консерти, što je aktivitašta maandar bira ženzina trav fažindiš. Така, на копла фандажон отивал да търси умиш, терпен, се райда, умсара, на ком. Ама, на грудам асал на барнадиш, тежун райдата, Restul raiului, raiul în zăier mal, că se bat afiș, aham, năhmăja, adău că raiul în apă din vasă, varna. Raiul sau raștău, adău raștău, când raștău, nu se gău pața asta, că raștău năcușă, să mă terpătravai să năpătare, în jurul, să lă, nici că nu dau la aide, Многие на бонка басна тършигома, на звъртам шкурма, на хазърта фленама, на федърта към негадишли, домата кобали към кърмаса, не кодешли, също и кадърта флена. Тепата са рамондарбират, мана, на мдърткана, е Doğal nefseder mağara münafıklar aşkınlar mağara kuşam sanay din kullu din yılın din hafte kadar kaldı. Bugün de kavga mağara din hafte ama nasar hafte ama ne korsin hafte sonra sağmak mapsin kadar mustakana işte de supaya ama زورت الموارد، أما لو نوزع بخم خدمة لا يحتاج كي يكمل ويخرج. كان يشتغل، أحتاج بس خشبير لو أصدر، أتذكر من مكشكة، نواشتم نيسي، كون جرديكم سامكم يا أشياء ده، ما خوش بتكلم شوية من الصوت، يا بس أنا ما أقدر